Безспорно една от най-консумираните храни в света е хлябът във всичките му форми. Използваме го като рамка за сандвичите ни, основния носител на вкусове, използваме го за принцеси, за топене на сочета, за всичко. Или по-точно за основния компонент и съучастник на всичките ни кулинарни творения. Целта на това видео е да ви покаже колко е лесно да направите домашен хляб, както и колко малко активно време отнема. Хлябът, който ще ви покажа, е най-лесната версия в моя арсенал. За тестото в купа ще измеря 900 г брашно за хляб, 100 г пълнозърнесто брашно и ще добавя 700 мл студена вода. Използвах суха мая и резултатът може да не е в същата лига като истински домашен хляб с квас, но е достъпна алтернатива за всеки в собствения му дом. Както винаги разбърквам тестото и го покривам за 20 минути, за да се хидратира напълно. Чак след като измине времето, добавям другите съставки. Причината е, че не желая солта да издъпва влагата от брашното и да спъва процеса на хидратация. Добавям 20 г сол, 50 мл вода и 200 г префермент, в случая бига, който приготвих предишния ден, като смесих 90 г брашно за хляб, 100 г пълнозърнесто брашно, 100 мл вода и 3 г инстантна мая. Разбърках всички съставки и ги оставих на стайна температура до другия ден, но не повече от 16 часа. Инкорпорирам съставките с мокра ръка. Не се притеснявайте, ако в началото сместа изглежда като супа. След минута-две разбъркване, тестото ще се събере и ще поеме допълнителните съставки. Втасването в купата ще отнеме около 2 часа. За да развия глутеновата мрежа, на всеки 30 минути ще разтягам краищата му. С обилно намокрена ръка бъркам под тестото, повдигам единия край във въздуха, като внимавам да не скъсам тестото и поставям отгоре. Завъртам и повтарям от всяка страна или общо 7-8 пъти. Като финална стъпка хващам тестото, вдигам го за единия край и го поставям в купата, така че процепа на тестото да е от долната страна. Това допринася за униформеното втасване. Всяко разтегляне тестото става по-здраво и по-лъскаво. На втория част тестото е живо и набъбнало. Поръсвам тестото и работния плод с брашно и обръщам купата, като оставям тестото да изпадне само. Разделям на две равни части и преминавам към първото оформяне. Разтеглям парчето тесто в правоъгълна форма, хващам 1/3 от дължината му и го затварям към средата. На този етап искам допълнително брашно само от долната страна на тестото. Почиствам излишното брашно, тъй като то ще попречи тестото да се самозалепи при оформянето. Затварям втората 1/3 от тестото и леко и внимателно навивам на руло, като се стремя да запазя възможно най-много газове в тестото. Обръщам го с процепа надолу и оставям на плота за 20 минути. През това време ще приготвя формите за второто втасване. Може да ползвате всяка купа или панер, като сложите в тях кърпа, която няма стърчащи влакна и поръсте обилно с брашно. Аз имам няколко кърпи, които ползвам единствено и само за това. Тези кърпи никога не се мият след употреба. Просто се изтръскват от останалото брашно и се оставят да изсъхнат. Както виждате, кърпите ми имат история от хляба с квас с 100% ръж. По-добре е да сложите повече от необходимото брашно, стига хляба да не залепне за кърпата. То винаги може да се премахне преди или след печене. Време е за второто оформяне. Ползвам минимално количество брашно. Обръщам тестото с процепа нагоре и разтеглям долната част до триъгълна форма. Долните два края обръщам върху тестото, последвани от върха. Прихващам краищата на тестото, притеглям и с зигзагообразна форма ги закачам в противоположния край на тестото. Това ще създаде допълнително напрежение върху повърхността му. Финално набивам на руло. Слагам във формата за втасване. Ако искате да направите кръгъл хляб, хванете тестото с две ръце, процепа е отдолу, и издърпайте тестото, за да постигнете кръглата форма. Едното тесто ще оставя в хладилника до утре сутринта, за да забавя процеса на ферментация и да остава маята да развие вкуса на хляба. Другото ще изпека още днес. Методите за печене. Ако можете, загрейте фурната до 260 градуса или колкото ви позволява. Загрейте масивна, по възможност чугунена тенджера. Ако нямате такава тенджера, ще ви покажа моя алтернативен начин на печене. За да сме готови за печене, искаме отпечатъка да се надуе леко, но не да се върне в началната си форма. След като втася, обръщам тестото върху хартия за печене, правя разрези с нож за хляб, така че тестото да може да се надува свободно и я поставям внимателно в тенджерата. Пека 20 минути, след което премахвам капака, намалявам температурата до 230 градуса и пека още 20 до 25 минути до тъмно кафяво. Втория метод за печене е подобен. Когато вкарате тестото във фурната, го захлопете с метална купа, която предварително сте намокрили с вода.
Това не само ще създаде, но и задържи нужната пара. Много внимавайте при премахването на купата. От личен опит знам, че парата вътре е много и лесно може да се изгори. Това, което ми остава сега е да чакам. Поне 1 час. А след това мазане, топене, сандвичи, принцеси, избореваш. Да ви е вкусно!